Къде си, Месут? Къде си? О, Селин, как си? Добре дошла. Ти шегуваш ли се? Защо си в това състояние? Че какво ми е? Ти напрегната ли си? 100 пъти ти звънях. Къде беше? Тук съм. Какво е станало? И питаш. Днес беше делото ни. Боже мой, по дяволите, днес ли беше? Как мина? Така ли ще я караме? Ако не идваш на делата, няма ли да се разделим? Ще бягаш като дете? Не бягам. Браво на теб. Времето беше страхотно. Исках да изляза на слънце. Като се появи ти и слънцето залезе. Обаче съм се унесъл, не съм разбрал. Унесъл си се. Точно така. От слънцето си се унесъл, така ли? Ами времето беше хубаво. Витамин Д. Знаеш ги тези неща? Витамин Д. Много добре. Слънце? Добре. Много хубаво. Да, скъпа. Ядоса се, но аз не се опитвам да бягам. Разбира се, да. Аз те обвинявам на празно. Нали? Така е. Ами, разбира се, но няма проблем. Да. В крайна сметка, витамин Д. Ти какво правиш? Ами аз ще се пека. Трябват ми витамини. Нали витамините? Какво правиш? Не, момент. Момент, чакай. Момент, да не изпускам слънцето. Стой, чакай. За Бога. Добре да е, полудя ли? Остави ме. Ти... Не ме пипай. Не викай, хайде влез. Добре, пусни ме. Пусни ме. Не дей така. Стига. Върви, влез, Боже. Не ме докосвай, остави ме. Добре да е, спри. Чакай, още много ще съжаляваш. Какво значи това? За какво ще съжалявам? Това, което направи днес. Да, какво съм направил? Какво ли? Избяга. Остави ме съвсем сама в съда. Ако бях дошъл, ти щеше да ме оставиш. А не го ли заслужи? Заслужаваш го заради всичко. Не. Не ме пипай, не дей. Не. Как да те оставя? Много си красива. Проклет да си, Месут. Направих сандвичи, ще хапнеш ли? Не. Защо? Не си ли гладна? Не съм. Пий ни кафе. Не искам. Селин. Какво? Добре ли си? Дръпни се, Месут. Добре да, но попитахте нещо. Не съм добре. Изобщо не съм добре. Днес трябваше да се разведа с теб. Не се ядосвай, де. Не било писано. Месут не се хили. Само не разбирай погрешно останалото днес. Чули? Не си мисли друго, не дей. Ясно ли е? Разбрахте? Разбрах. Аз да не съм глупак. Разбрах. Да, аз съм глупачката. Аз. Чакай. Не говори такива неща. Моля те, стига. Месут, чуй ме. Не може така. Ще сложим край, разбрали? Разбрах, да. Ще се разведа с теб. Ясно ли ти е? Ще се разведа. Добре де, ама в някой друг момент. Защо не? Боже, Месут, остави ме. Аз съм тук. Ще те чакам. Заповядай пак.